сложа. Иначе тя е много красива. Да. Ето така. Някаква найлонова турбичка нямаш ли? Ето, сега, тя е красива. Моля ви ти да рисува. Да, той е така шаманика сега за училище. Да. Чудя се дали по мастери за това, но това не се Идеално, благодаря, супер са. И са дебели. Точно, стабилна работа. Точно.